Жатвената кампания във Видинско беше открита с ритуал за жънване в землището на село Рупци. Събитието се организира от Видинския съюз на зърнопроизводителите в партньорство с Рапид КБ. Домакин беше Николай Найденов, земеделец от 30 години и дългогодишен партньор на Рапид, който обработва 6000 декара земя, пшеница, ечемик, слънчоглед и царевица. След като самодейците от читалището в село Кошава пресъздадоха ритуала за жънване, в полето с пшеница влязоха машините, представени от Рапид КБ. Поводът за днешното събитие е официалното откриване на жътвена кампания 2024 година на Видинския съюз на зърнопроизводителите. Ние участваме като партньори в събитието с повод да покажем нашите машини. Фокусът на днешното събитие е най-новия модел Lexion 6700, заедно с инвентара Амазоне и тракторите от гамата клас. Вече 15 години домакинът на събитието Николай Найденов разчита на трактори и комбайни клас в своето стопанство. Изцяло парка ми е оборудван с марката клас. Доволен съм от машините, защото имат уникална возия. Те са оборудвани с 4-точково качване на кабината, плюс проактивни мостове и удоволствието да се карам трактора клас е уникално. За бъдеще обмислям закупуването на един клас Lexion 6700. В действие на полето, земеделците от региона видяха и най-новия модел зърнокомбайн в портфолиото на Рапид КБ клас Lexion 6700. Lexion 6700 е 6-сламотръсен зърнокомбайн с двигател Mercedes-Benz с мощност 408 конски сили и капацитет на бункера от зърно от 11 000 литра. При него, както и при останалите машини от сериите 5000 и 6000, се използва APS Sunflow вършачна система. Тази система включва допълнителен сепариращ барабан към добре познатата APS система на клас, като по този начин се увеличава производителността на машината с до 25%. Ширината на вършачния апарат е 1700 мм, а диаметрът на вършачния барабан е увеличен до 755 мм. Lexion 6700 е оборудван с система CMOS за автоматизация и оптимизация, което улеснява работата на оператора и намалява загубите при жатва. Фокусът беше нашия зърнокомбайн, който е с по-висока производителност 25%, нова вършачна система и най-вече голяма производителност при нисък разход на гориво под литър или 2 за декар. Гостите на събитието имаха и възможност да видят в действие на полето трактор клас Axion 850, агрегатиран с дискова брана Amazone Catrus 6002 2TS. Трактор Axion 850 е маневрен и лесен за управление с мощност от 264 конски сили и разпределение на теглото 50/50, оборудван с C-Matic предавателна кутия, която позволява безстепенна промяна на скоростта на движение както при транспорт, така и при тежки операции на полето. Икономията на гориво, повишената производителност и комфорта са част от възможностите, които трактор Axion 850 предлага. Catrus Plus 6002 2TS е с 6-метрова работна широчина, диаметър на дисковете 510 мм с хидравлична настройка на дълбочината и работна скорост до 18 км в час, което я прави изключително производителна и подходяща за обработката в големи стопанства и къси прозорци за агромероприятията. Работната дълбочина достига до 14 см и се справя перфектно при работа в стърнища и места с високо количество на растителни остатъци. Друго отличително предимство на дисковата брана са минималните експлоатационни разходи и ниската консумация на гориво. Оборудвана е с дискове плюс, които имат допълнителна обработка срещу корозия, необслужваеми високоустойчиви лагери и притъпкващ дисков валяк с диаметър 600 мм. В полетата на село Рупци екипът на Рапид КБ представи и разнообразен прикачан инвентар от немския си партньор Амазоне. Високоскоростна и прецизна пролетна сеялка Прецея 4502, прикачна пръскачка UG и торачка ZAV 2700 Super Profi Stronic. В деня на откриване на жетвената кампания, земеделците, официалните гости и агрофирмите си пожелаха добра и качествена реколта, както и добри изкупни цени. Беше отслужен водосвет за здраве и успешна жатва. От мое име, от името на фирма Рапид, искам да изкажа благодарности към Видинския съюз на зърнопроизводителите и любезния домакин ЗП Николай Найденов
за това, че благодарение на тяхната покана имахме възможността да бъдем част от това събитие и да представим нашите прекрасни машини. С пожелание за здраве и успешна жътва!